Здравейте, започва Линия култура от Пловдив. Днес погледът ни е насочен към няколко не толкова шумни явления, за които можем да кажем, че телата им са камерни, но душите им са разгърнати и търсещи нови посоки. Понякога това е рисковано, разбира се, и само времето може да потвърди, че си е струвало тяхното усърдие. Но при всички случаи желанието да се експериментира, да се сближават далечни светове, тези неща си заслужават похвалата. Ето и подробностите. В пряко включване от античния театър ще ви направим свидетели на репетиции на класически японски театър «Но». С режисьора Петя Ангелова ще разговаряме за филма и «Вино от глухарчета», който спечели награда за най-добър експериментален филм на фестивал в Съединените щати. В видеоматериал ще ви срещнем с легендарния френски квинтет Мурагес. Ще ви поканим и на фестивала на уличните изкуства и нощта на историите. А първата ни среща е с част от екипа на фестивала «Театър на отговорността». Фестивал съсредоточен върху независими спектакли, документален и социално ангажиран театър, при това с представления разположени както на традиционни, така и на нетипични пространства. Обръщам се с добре дошли към Борис Зафиров и Анна Драгомирова. Здравейте! Здравейте, добър вечер! Третото издание на фестивала започва в понеделник, последния ден на септември и първия на седмицата. Какво обещава това трето издание? Развитие, повече или пък по-различни постановки от предишни години, повече жанрове? Ние още от самото начало се стремим да показваме разнообразие спрямо театралната сцена и документалните форми, социално ангажираните, така че не мога да кажа, че нещо повече от миналата година. Тази година ще представим новите продукции в България, свързани с документалния театър и с, как да кажа, по-приложния театър. Които форум театър, плейбек театър. И за наше щастие имаме премиера по време на фестивала на Театър на отговорността. Тоест на сдружението, което подготвя фестивала. Нашето сдружение в партньорство с Body Graphics, което е организация на австрийския хореограф Барбара Фулдеши, правим съвместен видеопроект на остров Адата, който ще се прожектира на 3 и на 4 на две различни локации. Първата локация е на Константин Ричик 15, това е точно до Джумоя джамия, а втората локация на 4 е пред Art News Cafe на австрийския павилион в Лука. Чудесно. Така че тази година фестивала е много с наше участие също така. Освен като домакини на различни организации, представяме и собствената си продукция. И се намесват и други медии, не само традиционен театър, очи в очи. Да, този път представяме и танцов филм. Не точно филм, но артхаус проект. Но все пак, основното е театъра, този необичайния, посветен на различни явления в обществото. Ако тръгнем хронологично към програмата на фестивала, с какво трябва да започнем? Започваме на 30 септември в понеделник в Държавен куклен театър с представлението с Богом Йохан Райс на Vox Populi. Те са за поредна година с нас на този фестивал и ние много се радваме, че работим заедно. Така или иначе, вероятно няма как да се прави фестивал за документален театър без Vox Populi, без театър Реплика, примерно, които също имат свои представители. Да, точно така. Точно така, да. След това, тази година имаме откриващо парти в клуб Фарго. Започва веднага след представлението 21 часа, така че всички са добре дошли. Малко поправка. Не е веднага. След представлението имаме коктейл в Кукления театър, благодарение на Загрей. Винарски извоз Загрей. Чудно. И така. Сега остава да споменете и някой кандидат за кмет и ще стане интересно. Не, шегувам се, разбира се. Да продължим нататък. Така, следващия ден, на 1 сме тук и сега. Това е плейбек театър тук и сега с локация Младежки център. Намира се на Ясна поляна до Гребната база. Това е нова локация за нас, много е важно. Заповядайте. Също много интересен и различен тип театър. Те са за първи път с нас. Така че за нас също е много вълнуващо да работим с тях. Виждаме трейлера на фестивала, който е доста необичайен, както и самия характер на фестивала. На какво е посветен това, което изричате в този трейлер? На разбиранията за театър, различните хора. Ние самите постоянно се питаме защо документален, защо приложен, защо художествен, какъв театър, какво значи това за нас. И искахме да разберем какво значи за хората думата театър. Последно време тези думи и термини се размиха много и почти вече няма конкретна
конкретно значение и конкретна идентификация на някои от думите. Искахме да разберем, да сверим часовниците си спрямо публиката. Какво значи за тях театър. И затова е толкова простичко и директно. Да. Случайни, различни хора, наши приятели, ги попитахме какво е театър за тях. За да си отговорим на този въпрос, може би трябва да проследим и нататък програмата на фестивала. Да, разбира се, на 2 сряда продължаваме с... това е следващата нова локация към нашия фестивал. За първи път работим с сценични кадри. Там ще представлението "Повече няма да ме видиш". То е отворено за всички, няма вход, също всички са добре дошли. То е повече фокусирано все пак върху децата в тинейджърска възраст, защото се споменават техни проблеми, така да го кажем. И те ще се припознаят в доста от ситуациите и смятам, че ще е много полезно както за тях, така и за някой, ако има интерес да дойде да го види. На 3 и 4, вече чухте от Борис, е премиерата на "Острова", така че добре дошли са всички, отново да кажем. Това е нашата така първа премиера в нашия фестивал. Борис всъщност е много скромен, той е режисьор. И ние сме много горди и се вълнуваме да видим крайния продукт. И вече за финал имаме 5 и 6 събота и неделя. На 5, аз си подсказвам тук с едно флайерче, което може да намерите на любимите ни места и любимите места на пловдивчани. На 5 имаме среща на отговорните културисти, както ние сме го нарекли, акция-реакция, заедно с Медиатор. Това е една организация, с която ние много добре работим вече за поредна година. Много така хубави момичета, които се занимават с антропология. С тях правим една от така дискусия за това какво можем да направим независимите артисти от Пловдив заедно. Идеята е по-скоро да се превърне в първа работна среща брейнсторм, в който да привлечем активните хора в града, било то организации, неформални или формални, отделни личности, които имат някакви идеи за положителна промяна в социално-политически, културен план в града. И искаме да ги съберем, за да видим как можем по-лесно да достигаме едни до други, да знаем в дълбочина за това какво се занимава другия, защото аз знам всеки един от тях горе-долу в каква посока работи, но всъщност не знам в дълбочина. И те също за нас не знаят в дълбочина. А когато тръгнем да пишем проект или да мислим за някакъв нов проект, ние винаги имаме предвид това, с което разполагаме като партньори. И ако имаме една прозрачност едни към други всички, тогава вече можем да почнем да мислим много по-мащабно за много по-мащабни проекти, които да обхващат различни сектори. Не само на изкуството, но и на образованието, и на, защо не, на IT сектор, хора, които се занимават с график дизайн и така нататък, с журналистика, антропология, педагогика, философия, изкуство. Как можем да взаимодействаме заедно, чрез това да се разберем детайлно кой какво прави и какво го интересува, с цел някаква обща платформа да се създаде. Ето това е нещо, което прави един фестивал още по-фестивал всъщност. Разговора, срещите. Да, разбира се. Понякога разговорите за това, за което става въпрос за спектаклите, понякога разговори за това как могат да се правят още спектакли. А можем ли да чуем повече за премиерата, на която ти си режисьор? Ами, това е един артхаус филм, който изследва историята на острова Дата. Също така експлоатира острова като метафора за изоставено пространство. Искаме да насочим вниманието към тези места в града, които изчезват от съзнанието на хората. Те са част от града, но не са вече част от нашето съзнание. Може всеки ден да минават оттам стотици хора, но никой вече няма представа какво се случва там, какво ще се случва и защо нищо не се случва. И това ще го поднесем чисто художествено, без вътре да говорим за този проблем, като оживяваме една история вътре на самия остров, с танцови актьори, с хореограф, както вече ви казах, Барбара Фулдеши от Австрия. Имаме от Австралия участник, саунд дизайнера ни от Австралия. И така, и вече един месец репетираме, правим проучвания, свързано с това, какво се е случвало на острова по царско време, по времето на социализма, в момента какво се случва последните години. Намираме различни снимки, видеа, не са много. Разговаряме с хора, интервюта. Тук пак работим с Медиатор, те ни помогнаха с антропологично проучване.
И въз основа на това, което намерихме, изградихме сценарий, който в момента репетираме и ще имате възможност да го гледате на 3 и 4. Тоест остава в традициите на фестивала това да изследвате, да се вграждате в тъканта на чувствителни градски пространства, едновременно романтични и Театъра, който болезнени ни с днешна интересува, дата. той е не само в самата пиеса, ами в изграждането на тази история. Това, което ние се въвличаме от самото начало на процеса. Не само когато имаш един текст и трябва да го присъздадеш, но самата история, изграждайки я, ти проверяваш себе си до каква степен си въвлечен и си ангажиран. Това е с цел да правим неща, които наистина ни вълнуват, а не да се увличаме от клишета и от теми, които знаем, че ще грабнат вниманието на хората. А наистина да правим неща, които са пряко свързани с нас. Острова на Дата, малко или много, той е важна част от града, но както ви казах, той е метафора също така. Метафора за много други пространства, за тютюновите складове, за кинокосмос и за много други болни теми. Благодаря. И фестивала като един остров за само искам да спомена помощта и подкрепата. Ако не е търговска марка, може да споменеш няма каквото и да е. марки повече. Помощта и подкрепата на община Пловдив, на Арт Офис. Добре, благодаря много. Успех ви пожелавам. А сега към едно древно място за театър, но не толкова древно, колкото изкуството, което ще видим там утре и в други ден. Легендарния японски театър НО с 2 представления, едното и с европейски влияния. За какво точно говорим, ще ни разкрие Деница Турньова, която би трябвало да видим на античната сцена или някъде около. Здравей, Дени!